Ако косата остане върху гребена, това е сигурен знак, че върху вас се прави черна магия. Често спираме да обръщаме внимание на обикновените ежедневни неща, пропускайки директните сигнали на Вселената, която ни призовава да бъдем нащрек. Един от основните признаци, че върху човек се прави черна магия, е рязко започналата загуба на коса. Често отхвърляме подобни сигнали. Но ако забележите, че напоследък много коса остава върху гребена ви, трябва да алармирате и незабавно да извършите ритуал, за да се отървете от влиянието на черната магия. Ето какво трябва да направите. Рано сутрин, без закуска, срещете и съберете останалата коса. След това сложете косата си в чаша и я напълнете със студена вода и кажете тези думи. Губя косата си, усещам черна магия. Не приемам злото в живота си, отървавам се от злото с чиста вода. Амин. След това спешно вземете чаша вода и коса под всяко живо дърво и изсипете. Ефектът ще отнеме много време, още на следващия ден загубата на коса ще бъде значително намалена. И животът най-накрая ще започне да се изпълва с радост и щастие, които черната магия отне върху себе си. Но помните, ако чувствате, че провалът в живота върви така, сякаш самата съдба е срещу вас. Има постоянни проблеми с здравето и съня. Няма щастие и парично богатство. Това означава, че спешно се нуждаете от професионална помощ. Погледнете моя профил, ще се опитам да ви помогна да разберете ситуацията, да прочетете съдбата си и да ви кажа какво да правите.